Жителите на врачанския квартал Дъбника бяха принудени да ремонтират с лични средства площадка пред блока, в който живеят. До тяхната намеса се стигна заради безхаберието на общината да ремонтира площадката, която бе в окаяно състояние. Кристина Борисова живее в блок 16. Тя сподели пред камерата ни, че участъка преди ремонта е затруднявал преминаването на хората, а мазетата са се наводнявали след пороен дъжд. Други хора се оплакаха и от неравните асфалтови плочки пред блока. Пращали са сигнали за проблема до кметството в града, но безуспешно. Да се направят на ударени, имаме молби. Имаме и снимка тук как е пропаднал. Сме дали. Миналата година дадохме снимката. Тук направо беше пропаднал. Тук също пропаднал. И много. Даже и други, от другите ходове държавата да ни помага. Да носят цимент, бъркават цимент. Кристина Борисова разказа пред екипа ни и за неефективната отводнителна шахта, намираща се точно пред входната врата на блока. Освен, че не изпълнява своето предназначение, от години от нея се носила и остра миризма. Кой има хора общината им прави всичко. Ена тук надолу, този човек работеше у БКС-то и го направи. Но ние нямаме си хора. Този човек има валидна количка с дете. А правиш ли сметка как тук изкарваше детето и оди детето на училище? Личните средства, които местните жители са отделили за ремонт на предблоковото пространство, възлизат на 600 лева.